Следващите минути, драги зрители, е време за нашата традиционна разходка по света. Днес отиваме в Кайро, където ще ви разведем из залата на селфито. Нямам търпение да я видя тази зала аз. Залата за селфита в Кайро предлага различни фонове за снимки, които ще освежат всеки канал в социалните мрежи. Бяхме много щастливи на това място. Това е нещо ново, което не е правено досега в Египет. Снимахме се много и всяка стая беше различна. Беше много хубаво и не усетих, че нещо липсва. Персоналът беше отзивчив и като цяло беше страхотно преживяване. С различни теми, цветове и светлини, посетителите обикалят залата, за да си правят селфита, да играят с пързалки или да се търкалят в яма с топки. Цената на един билет е 300 египетски лири или 9 евро. Идеята за интерактивен музей за селфита е тенденция в световен мащаб от 2016 година насам. И най-накрая сме развълнувани да пренесем идеята в Египет. Залата на селфитата е проектирана като лабиринт, през който клиентите могат да преминат, за да изследват различните теми. Тя е създадена така, че клиентите да имат уникално преживяване и да използват различните предоставени реквизити. Искахме да създадем страна на чудесата, в която семейството и приятелите да се забавляват и да създават спомени заедно. Основана от две сестри, вдъхновена от подобни паркове в други части на света, залата за селфита в Кайро иска клиентите да се изгубят в лабиринт от фонове и да се забавляват по време на преживяването. Започнахме този проект преди повече от 2 години. Хората са развълнувани да научат повече за него и реакцията им е, че са щастливи, че преживяното е нещо повече от фотография и се превръща в нова тенденция в Египет. Основателите казват, че се надяват мястото да предлага не само разнообразни тематични снимки за посетителите, но и забавни спомени.